чава, ще идва ли днеска, бе? Ади, че до вечера нощно сме насам на енергото, трябва хода да оправим това, бе. И аз стои се чуда. Ей, какво пръщаш цигара, бе? Откъде си това нещо, ей? Ти нали кажа, че пушиш от втори клас, бе? Аз тогава на 18 бях, знаеш как ще ти за... Сърдечето ми се извинявам, че се забавих. Обаче бях възпрепятствана. Какво е това? Аз откъде да знам? Така, я да видим сега. Вие сте тук за записване за прием трети клас, нали така? Да. Да, добре, как се казва синът ви? Али си казва. Али, през име? През име, през дато си Али си му викаме, то няма значение това. Не, аз питам за трите имена. Трите имена? Да. Али това, Мечо съм аз и Марука жена му. Майка ми. Майка му, да. Добре, ще запишем просто Али. Така, Али на колко си години? Аз съм... За какво питаш само него, ма? Ама господине, нали ще записваме сина ви в трети клас? Кой ти казал на тебе такова нещо, ма? Ти то не го гледай, ма. То с главата Франкенщайн в тима, ма. 7 клас прави сега. Аз на мен искам да ми обновяваш договора за трето клас. Вие ще се записвате, така ли? Не, само аз, патка с патката ти. Той въобще не разбира от български, бе. Да, аз разбрах, обаче вие, господине, сигурен ли сте, че сте за трети клас? Как да не съм сигурен? 5 пъти го минавам това, ти къде сега остана да не съм сигурен? Добре, в такъв случай ще трябва да проверим на какво ниво съзнанието е за съответния клас, нали така? Да. Какво иска това? Иска да разбере колко си тъпанар. Преди да започнем, някакви въпроси има ли? Да, аз да питам, кога ще отиваме на вакансия? На вакансия? Айде първо да видим как си с материала и после ще мислим за вакансия. Става ли? Каква материала? Какъв бе? Ти тъп ли си? Желязо, алумин, такива работи. То остана ли? Аз последно върнах всичко, магарито, карусата, всичко върнах, бе. Остана. Добре. Така, айде да започваме. Можеш ли да ми кажеш кога е основана първата българска държава? Да. Ще ми кажеш ли? Сега ли да ти казвам? Сега ми. Сега не мога. Кога? Ако искате утре да се оговорим и по същото време ще дойдеш, ще направим. Добре, това явно не го знаеш. Айде да видим по-български. Кажи ми в какво време изразът "ще се женя"? Така като те гледам, в крайно време е вече, госпожа. Моля? Айде само да ме пускаш набързо да отивам до клозето, че отзади в автобуса вратите взеха да се отварят. Какво? Не ви разбрах. Как да не ме разбра сега? На автобуса вратите, като се отварят, нали знаеш как прави? Че така от налягането и на мен газът ме прави малко да отивам да разтварвам. Вижте сега, айде малко по-сериозничко да приключим набързо с изпита, после ще ви пусна да си ходите където си искате. Ама хората искат да излизат, вратите отворени, панели вътре става. Ще изчакат хората, ще стискаш. Така, кажи ми едно свойство на водата. Кажи какво да казваме. Не ме занимай, бе. Аз съм 7 клас, не съм трети. Ще ми кажеш ли едно свойство на водата? Да, ще ти... Като измивам краката, става черна, катран. После измиваме кучето с нея. Затова ли умря Рексето? Рексето ти казах, че гълъб го хапа, бе. От на дядо ти гълъбите, него ще питаш. Моля ви се, айде да продължим. Така, с една задача. Ако ти дам един хамстер, а след това ти дам още 2 хамстера. Хамстер? Какъв хамстер, ма? Каквото е нещо хамстер? Хамстер, не знаеш ли какво е? Каквото е хамстер, ма? Хаснокар, бе. Хаснокар ли си ми викаш, ма? Хаснокар на майка ти негаров, аз да идва сега да видиш какво е. Чакай. Хамстер, не знаеш ли какво е? Това е мишка. Така кажи, ма. Хастер ми вика, хастер си ти, ма. Кажи мишка да ти разбирам като нормален. Хастер. Добре. Значи, ако ти дам една мишка и после още 2 мишки и после още 3 мишки
10. Как 10? Добре, слушай ме внимателно. Давам ти една мишка. После ти давам още 2 мишки и после още 3 мишки. Да. Колко мишки ще имаш? 20. Защо 20? Как 10 от предния път и сега още 10, колко прави? 20? Ти не можеш да сметаш, госпожа. Да, няма да се разберем. Чакай. Защо няма си? Али тебе ще питам. Давам ти една ябълка. После още 2 и после още 3. Колко ябълки имаш? 6. Ето 6, чули? 6. Ето нещо вярно. Така, Да. сега те питам. Давам ти една мишка. После още 2 и после още 3. Колко мишки имаш? 10. Ма защо 10, бе? Как защо, ма? Аз къщи вече 5 имам. Ти като ми даваш 6 и 5, колко прави? 10. Ти нещо не си добре, госпожа, пак ще ми преподават ти. Да, знаеш какви големи мишки имаме. Направо понякога котки иде. Мечо, ти можеш ли да смяташ, бе? Как да не мога, ме? След 5 колко следва? 6 колко? След 6 колко следва? 7. След 10 колко следва? Вали. Боже Господи. Ела на дъската. Намери ми хикс. Ти кьорта бил ли си? Хем пишеш, хем не виждаш. Къде ти хиксът там? Ти какви са тези задачи, ма? Нали това да не съм детската градина? Абе не те питам къде се намира хикс, питам те колко е хикс. Доста добре ли? Една хикса и не виждаш ли при теб стои това, ма? Ама ти нищо не знаеш, бе. Ама ти нищичко не знаеш, бе. Нали за това съм на училище да ме учиш, ма? Добре. Една формула искам да ми кажеш само и ще запиша. Една формула да ми кажеш поне. Можеш ли? Формула 1. Не, аз не мога повече. Ти си безнадежден. Ти даже не си за трети клас. Не мога да се снимавам с такива. Иди. Какви сте миризми тук, бе? Какво е това нещо, бе? Аз нали ти казах по-рано да ми пускаш да отивам, автобуса отвори вратите, хората излязаха. Ти насрали са, бе. Какво правиш? Какво си ял? Каквото и ти ще видиш след малко и на тебе на главата, като ти дойде. Але,